Формата на колена, на стъпала, линията на самите трудности, естествено има още какво да се желае, но трудностите ще бъдат зачетени. Разбира се, някои трудности с наказание, тъй като вече по новите правила в повечето случаи съдиите за трудност трябва да зачитат трудностите, освен ако не могат да бъдат разпознаваеми или ако се изпусне уред, ако се подпре гимнастичка. Иначе в повечето случаи се зачитат, но съдиите за изпълнение имат право да накажат, ако няма хубава форма или точни градуси на самата трудност. Мисля, че имахме възможност за Евита да говорим и миналата година на Световната купа тук. Направи впечатление още тогава и просто следим развитието ѝ. Наталия Полякова от Словакия. Тук е лента на земята. Без груба грешка, с доста неточности по отношение на уреда.